вземи! Така! Браво, Сети! Заплаха! Ето гол! Три! Карахам ключ. Ето ти моя! Кръж моя! Ето! Да прибери, то така да се... После ги снимаме, госпожа, да направим снимка на футболистите и футболистите. Тук майтап. Один другото момиче с компас. Много е хубаво, футбол трябва може да играете. Тук колите в нас. И става смешно. Не така, не да. О, чумай! Touchdown, Navi! Record, touchdown! Ai, essa música. Давай! Я доста с един лев на всички. Вие много неща не очаквате. Очаква неочакваното. От тебе? Тая съка дът каратар. Няма и аз някаква така предоствам и няма никъде. Не е така. Стефи, вземи! Ма, Стефи! Много е гадно с това да става на това. Махни го! Тя е вкусна от ресторан, той има толкова. Тя е корианска. Да. И се познават? Браво! Браво, Сузара! Не, айде! Айде, да ме хости! Аплаудио! Добре, точно те. Тък за момчетата! Някой кой долу! Повече голове да не се допусне да вкараш, айде! Шоу! Дай по-бързо! Така. Избивайте. Това не стесна! Да. Момичетата вкарват. И някой отчел долу да е вкарат тъп гол. От Зара сега насам нас. Силно хвърли. Не бе! Е така, да. Засилва се. Браво! Ама си жили! Ади, правиш така колян с чуръстия. Вие са се гърди. Браво! То няма кой. Има не долу. Да, има не спряха. Браво, Сиги! Браво! Вратаря, браво! Не ги оставяйте! Браво на мъжете! Кой? Петко! Е, тук да, така, те футболистите в повече случаи са контузни. Ще ми интересува. Те са ритъл. Не! Не! Нищо!